Здравейте, потребители, аз съм Killer Power и днес ще имаме Майнкрафт. Моя някаква си игра. Тук сме по сладкото. Маните! Как ще изчезне тая смотанска водка? Махнахме се. Тук си имаме голямо местенце. Ето. Голямо е. Тук съм направил някаква смотанска водка. Баум. О, фак. Бук. Бук. Пишете в коментарите, ако искате. Бум, бум, бум. Не казвай на никого, но чета тази поредица за един върколак. И все едно изневерявам на Едвин. Аз бих избрала вампира. Върколаците са космати и гадни. За това не трябва да избира него. Но Едвин е първата й любов. Тези книги не са ли малко старички за уши? Не, скъпи. И аз като бях малка прочетох книга за един много славен словар. Искам да кажа, че сцените ми са смешно тънки. Да, и пропускат текстове. Тук ще го попреча малко. Ляк. Майка му. Мек, мек, мек. Бум. О, да влезем тук. Бабунката. Сериозно. Bitches. Get up, bitches. Майка ти. Така. Трябва да излезе да се наспа. Това не е добре. После ще влезе да се наспа. Обаче, сега ще направим кратка пауза. И да. Ето пак на такова, малко се стръмни. Тук трябва да почистим. Знаете какво намери татко? Безжичен интернет? Още по-хубаво. Комиксите на пионерчето от детството. Един странен и семейство прекусяват континента в закрит вагон. Ще се влюбите в тях. Мамка. Добре, хора, явно сме се разпали. Fuck you, bitches! Накрая ви казвам, че така че ме досъм, че я строшим. Готови сме.
щяха да са по-хубав подарък. Няма по-романтична вечна. Да, и така приключва нашия клип. Дано сте го харесате, дайте палец нагоре и чао хора!